Силните пориви на вятъра в Сопот са щупили врата и множество прозорци на гимназията генерал Владимир Заимов. Няма пострадали ученици, но децата са евакуирани веднага. В района духа силен вятър до 90 км в час. Паднали са и пилоните, които държат знамената в града. Вятърът е преместил и част от контейнерите за смет. Заради лошата метеорологична обстановка са затворени училища и в други части на страната. В Смолен заради скъсан въздушен електропровод, средно училище отец Паиси остана без ток. По тази причина кметът на община издаде заповед, днес да е неучебен ден за учениците на засегнатото училище. В три училища в област Пловдив също няма да се учи. Това са професионална гимназия по економика Тодор Влайков, и основно училище Христо Данов в село Клисура. В областта също духа ураганен вятър. Има сигнали за паднали клони и дървета. Лоши метеорологични условия затвориха и две учебни заведения в Кюстендилска област. Не се провеждат занятия и в детската градина в село Чернополе, Видинска област. Част от град Карлово е без електрозахранване. От общината там призовават хората да се пазят от летящи предмети, а строителите да укрепят скелетата.